Днес искаме специално да представим една интересна награда, която за втори път се връчва в Стара Загора. Будител на Стара Загора се казва наградата. Сега ще предоставя възможност на доцент Васил Хаджиилиев, председател на Съюза на учените в Стара Загора, които са всъщност едни от инициаторите на тази награда, да представи статута и да представи новите предложения за тази 2018 година. Заповядай. Добър ден. Най-напред ми се ще да кажа няколко думи за статута на нашата награда. Тя е учредена от Съюза на учените с подкрепата на инициативен комитет. Наградата е индивидуална и се връчва на личности, които с перо, мисъл, слово и дело са обогатили знанието, културата, историята и интелектуалния хоризонт на Стара Загора. Допринесли са за активно за съхранение и въздигане на заралийския дух. Като мото на наградата е от старозагорци за старозагорци. Затова до началото на месец септември се приемат предложения за номиниране на наградата. Предложенията трябва да бъдат явни и обосновани. През октомври се събираме управителния съвет с инициативния комитет и от предложените номинации избираме три, до три. Миналата година бяха излъчени и номинирани трима старозагорци. Това бяха математика Любен Любенов, Любомир Любенов, адвоката историк Георги Тортуриков и маестро Кирил Тодоров. Тази година номинациите са две. Едната е на доктор Иван Аяров, а втората е на госпожа Боряна Канидо. Само искам да кажа, че номинацията на доктор Аяров стои от миналата година. Той беше още миналата година предложен от три комитета, от три инициативни комитета. И тази година те потвърдиха неговата номинация. И предлагам на Снежана да ги представи двамата номинирани. Ще представя съвсем накратко двамата номинирани, но искам да подчертая, че в статута е записано, че тези, които получават наградата на следващата година, участват в обсъждането на новите номинации. Така че тази година на сбирката, която направихме в средата на октомври, присъстваха и Любомир Любенов, и Георги Тортуриков, и академик Кирил Тодоров, и с пълноправен глас участваха в обсъждането и приемането на номинирани. Доктор Иван Аяров е предложен от инициативен комитет заедно начело с академик Кирил Тодоров. По-голямата част от старозагорци го познават и като име, и като човек с дейността си. Той е завършил Института по ветеринарна медицина в Стара Загора. Работил е 20 години като научен работник в Стара Загора по тази си специалност. Има поредица от статии в тази област издадени, са автори на няколко книги в областта на ветеринарната медицина. А в последните 40 години, да кажем, доктор Иван Аяров е свързан с Народно читалище Свети Климент Охридски в Стара Загора. Той е бил негов секретар, председател на управителния съвет. В момента също развива дейност там. И в тази връзка хората, които са наблюдавали неговата дейност, го представят като евентуално номиниран за наградата Будител на Стара Загора.
Дейността на читалище Свети Климент Охридски е много разностранна, точно такава, каквато трябва да бъде дейността на едно читалище. Има различни кръжоци, състави, групи за фолклор, за поезия, за музика. Това, което е много важно за града ни, че чрез читалище Свети Климент Охридски в Стара Загора се отбелязват важни годишнини, свързани с името на Климент Охридски. Учредена е награда на неговото име. Заедно с това се отбелязват специално Деня на Лозаря, 14 февруари, Гергьов ден, есенните празници с едни шествия в града с участието на много хора. Друго важно, на което читалището е инициатор и дългогодишен организатор, е клуба Род и памет и съответно националния конкурс, който вече стана национален от няколко години, на млади краеведи и родоизследователи. Буквално преди няколко дни, в събота, беше поредното издание на този национален конкурс за краевед родоизследовател, като тази година в групата бяха включени и възрастни. И всичко това, защо го казвам? Защото всичко това е с непосредственото участие и организационния опит на доктор Иван Аяров. Доктор Аяров е носител на редица награди, има заслужил родоизследовател краевед на Българското генеалогично дружество. Заедно с това е автор на няколко книги, свързани с историята на квартала Карча и на Стара Загора, които са много приносни и много важни за събиране на информацията за периода 1877-1945 година. Самия той пише стихове, издавал е над 5 книги с поезия. Другия номиниран е Боряна Канидо. Боряна Канидо е свързана с работата на къщата на архитекта. Това е едно сдружение с нестопанска цел, което беше отначало с другото популярно име Различния поглед, а сега е арт център за деца и младежи. В това място, в това пространство е интересно, че се организират с съдействието и с активното участие на Боряна Канидо събития, свързани главно с деца и младежи, но не само. Това е едно място, където се представя алтернативно изкуство, традиционно изкуство, изкуство и култура в различните, в цялото витрило на разнообразието на този вид дейности. Боряна е завършила магистърска степен в специалност психология на личността. Тя е от Стара Загора, учила е в Стара Загора, развивала се е в Стара Загора и продължава да работи в Стара Загора. Заедно с това центъра, къщата на архитекта, както е известен в Стара Загора, това място активно работи с другите културни институти, с библиотека, музей, опера, театър и е едно от местата, което е предпочитано за много старозагорци и гости на Стара Загора. Сега на мен ми се иска да кажа няколко думички. Защо Съюза на учените е инициатор за тази награда, будител на Стара Загора? Малка справка с миналото. Денят на народните будители започва така да се празнува през 23-та година с указ на цар Борис III и се празнува до 1944 година. След това, на мен поне неизвестно защо, е забранен този празник и се възстановява
някъде 90-та година, непосредствено след промените в България. 91-та година Съюзът на учените обявява, че 1 ноември е ден на българската наука. И затова ние в Стара Загора решихме, че като членове на тази общност имаме моралното право да условим тази награда, а именно будител на Стара Загора. Казах, миналата година номинирахме трима души, сега са двама. На практика това е един почетен знак, той не е свързан с някакви нито материални, нито облаги. Номинираните получават ето тази прекрасна статуетка, която е дело на скулптора Тодор Попов и почетна грамота. Разчитаме изключително само на дарение, за да може да реализираме тази си инициатива. Миналата година имахме двама дарители, предпочетоха да останат анонимни, дадоха известна сума, която ни помогна да започнем. И още трима старозагорски художници, които се включиха за да дарим по една картина подарък на номинираните. Тази година двама български евродепутати, това са госпожа Ева Майдел и господин Асим Адемов, ще дарят на номинираните две посещения до Брюксел. И за тях сме подготвили по една дарителска грамота. Искам да поканя всички, които ни гледат и които биха прочели това, което ще бъде написано на 31-ви в Окръжна библиотека Стара Загора. Регионална библиотека Стара Загора. Като искам още да кажа, че ние традиционно в Съюза на учените празнуваме този ден. И на този ден ние отличаваме наши учени юбиляри. Тоест навършили, решихме 50, 60, 65, 70 и така нататък кръгли годишнини. Им даваме по една почетна грамота. Тази година юбиляри са около 50 човека. Това е, което имам няколко да кажа. Думи. Да, точно това исках да кажа. Няколко думи за самото тържество на 31-ви. Тържеството е в 18 часа в залата на Регионална библиотека Захари Княжески. Ние, както миналата година, съчетаваме това, което общината прави за 1 ноември с връчването на наградата Анастасия Тошева и наградата Будител на Стара Загора. Тази година ще бъде показан специално и филмът за митрополит Методи Кусев. На 31-ви в 18 часа. 31-ви е сряда. Ако имате някакви въпроси. Това е от нас. Колко са учените, които участват в сдружението? Това вече за сдружението. Около 120 човека. Не мога точно да кажа. Около 100-120 човека.
Сега веднага искам да кажа, че това не е оня брой, който беше, когато Съюз на учените беше казионна организация. Тогава членуваха всички. Но считаме, че това е един изключително добър резултат. Колко чужденци от тях? Това е много интересен въпрос. Ние имаме изключително много чужденци. Сега пак ще се затрудня да кажа точната бройка, може би около 10-15 човека. Но имаме чужденци, сега ще ви изборя от кои държави. От Русия, от Турция, от Македония, от Индия, от Беларус, Франция. Германия. Франция. Тайван. Една екзотична колега, който апропо е българист. Последният колега, това е професор в университета на Тайпе и е председател на тази секция чуждестранни учени. Аз благодаря.